Не е зле, за сега. Да, добре. И това трябва да плаши хлапетата? Да, защо? Не знам, те са видели доста неща и... Това не е добре за мен. Да, знам. Освен... Чуете всички? Вдигнете ръце. Вдигнете ръце. Добре. Деца, съберете се. Ето тук. Съберете се. Ръцете горе. Добре, браво. Готови ли сте за голямото шоу? Да. Вълнувате ли се? Да. Готови. Не върви добре. Да. Ти изхвърли буклука в грешния контейнер. Да. Така направих. Хора като теб съсипват тази планета. Така ли? А ти какво правиш? Какво да направя? Изхвърли го. Изхвърли го. Изхвърли го. Помощ! Помогнете ми! Чувал ли си за телескопа Хабъл? Време е да изхвърлим буклука! Доналд? Не трябваше ли да ме пуснеш в кофата внимателно? Ханк, не си чувствам краката. Имам посттравматично Доналд разстройство. Какво правиш? Пътен комплект. Доктор Ханк за Фейт. С куклички? Ти харесваш ли или не? Капан съм. Не мога да направя нищо с нея заради Доналд.